Благодаря. Преминаваме към парламентарния контрол. Първи ще отговаря министърът по управление на средствата от Европейския съюз Томислав Дончев. Първият въпрос е от народния представител Джевдет Чакъров относно насочване на средства от оперативна програма Околна среда към нови дейности извън обхвата и досега. Имате думата да развиете въпрос. Уважаема госпожо председател, уважаеми господа министри, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Дончев, на 26 юни тази година медиите цитираха ваше изказване след срещата ви с еврокомисаря по регионалното развитие Йоханес Хамп в Брюксел, че Европейската комисия разрешава на България да разшири обсега на оперативна програма Околна среда преди 2014 година с проекти за чистотата на въздуха на обща стойност близо 150 милиона лева. Вестник Труп припомни, че до сега по оперативна програма Околна среда се финансират проекти в сферата на отпадъци, водите и биоразнообразието, естествено техническа компонента има, но цитирам, част от тях върват бавно и има риск не всички средства да бъдат усвоени. Преди два дни същият вестник цитира ваше изказване, че цитирам, средствата във водния сектор се усвояват трудно и има риск част от тях да не бъдат използвани. Вие самият също вече на няколко пъти публично изразихте опасение, че има риск тази година по оперативна програма Околна среда да бъдат загубени средства. През май Реналдо Медмънт, ръководител на отдел България в Генерална дирекция регионална политика в Европейската комисия, при посещение в Шумен изрази опасението на Европейската комисия, че България няма да успее да усвои всички средства по оперативна програма Околна среда. Неведнъж в последните месеци представители на ръководството на самото Министерство на околната среда и водите, визирам заместник министър Евелина Василева, Малина Крумова, директор на дирекция кохезионна политика, изразиха неудовлетвореност от изпълнението на инфраструктурните проекти по първите две приоритетни оси води и отпадъци. Съвсем открито заявиха, че за съжаление парите по повечето от тези инфраструктурни проекти са все още само на хартия при общините и все още не се изпълняват на практика. Във връзка с това моите въпроси към вас са: първо, кое налага разширяването на обхвата на оперативна програма Околна среда почти в края на сегашния програмен период? Моля, посочете какви са конкретните причини да се вземе подобно решение. Второ, от кой от двата европейски фонда ще бъдат тези средства, визирам Кохезионния фонд или Европейския фонд за регионално развитие? Как и от кого? Трето, избрана сферата, към която ще бъдат насочени споменати 150 милиона лева, правен ли е специална на нас и ако да, кога и от кого? Четвърто, как е определена сумата от 150 милиона, която ще бъде милиона лева, която ще бъде насочена към финансиране на проекти в областта на чистотата на въздуха? Благодаря. За отговор Томислав Дончев, министър по управление на средствата от Европейския съюз. Имате думата, министър Дончев. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Чакъров, уважаеми госпожи и господа народни представители. Преди пряко да отговоря на въпроса ви, ще си позволя един кратък преглед на цялата оперативна програма Околна среда, не за да будем призраците от миналото, а за да е ясно на вас и на всички тук за какво говорим. Вярвам, ще съгласите с мен, че това е една изключително важна оперативна програма, защото тя е свързана не само с необходимите инвестиции в сектор отпадъци, в сектор води, както и в биоразнообразие, но тя е свързана с изпълнение на ангажименти към българското и европейското законодателство. Наред с това ще се съгласите с мен, вероятно на база личния си опит, че това е една много трудна програма. Тук говорим за големи инвестиции с висока степен на технологична сложност. Добре знаете, че отговорност за изпълнение на тези инвестиции е на българските общини, които често срещат трудности при управлението на такива големи проекти. Първите договори за безвъзмездна финансова помощ по околна среда са сключени през 2008 година. На практика обаче физическото изпълнение на програмата стартира в началото на 2009 година. До края на второто тримесечие на 2009 година 98% от всички плащания по ОПОС са авансови. Знаете добре, за проектните предложения, одобрени по приоритет на ОС 1, през 2008 и 2009 година Европейската комисия препоръча да бъде извършен повторен преглед.
Прегледът показва, че част от проектите не отговарят на стратегическите приоритети на сектор води при ясно изразен риск от спиране на плащането по програмата. В тази връзка са прекратени две процедури за подбор на проектни предложения на обща стойност над 1 милиард лева. Знаете какви мерки бяха предприети след 2009 година за подобряване на ситуацията? Към момента работата е нормализирана, процесите на верификация са оптимизирани, с което и възстановяването на разходите към бенефициентите е подобрено. Същото, между прочим, се отбелязва и в официално писмо от Европейската комисия, Генерална дирекция регионална политика от май миналата година. Няма да коментирам в детайли конкретните стъпки, които доведоха до подобряване на ситуацията и по отношение на договаренията, и по отношение на плащанията. Към момента договарянето по оперативна програма «Околна среда» надминава 77%. Пряко на въпроса ми. Причините да се обсъжда една по-голяма гъвкавост на оперативната програма «Околна среда» могат да бъдат сведени до две основни групи причини. Първата – покриването на нови нужди, които страната има. Разбира се, редно е сведена сметка, че всичките средства, които имаме в приоритетната ос води, няма да бъдат достатъчни за задоволяване на всички нужди. Вероятно, нуждите във водния сектор са десетки пъти повече. Но не бива да забравяме, че България има нужди в други сфери на опазване на околната среда. Една от които е опазване на чистотата на въздуха. В този смисъл, от няколко месеца, заедно с колегите, с Европейската комисия, с заинтересованите страни, се обсъждат конкретни мерки, свързани с подобряване на чистотата на въздуха и европейските екологични политики и специално директивата за качеството на атмосферния въздух. Все още няма взето решение. Тече дискусия, в която вие в момента участвате. По отношение на въпроса от кой фонд ще бъдат разходите, възможно е с разходи от кохезионния фонд да се покриват мерки, свързани примерно с зелен градски транспорт. Мярка, която категорично допринася за чистотата на въздуха. Благодаря. Реплика, господин Чакъров. Уважаеми госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги. Господин министър, аз оценявам изключително високо вашите усилия за това средствата наистина да бъдат запазени за България. Но същевременно няма как да не кажем, че работата по оперативна програма «Околна среда» е провал. Провал, за съжаление. Вие много добре знаете, че имаме поети ангажименти. Аз също знам много добре от опита, който имам, положителен и негативен. И ние трябва да работим тези приоритети да бъдат изпълнявани. Аз лично съм притеснен за това, че средства от кохезионния фонд ще бъдат насочени за други дейности. Не, че нямаме потребности в тези сфери, но в много по-голяма степен първостепенен приоритет е изграждането на ВК инфраструктура, така каквато ни е потребна, за отпадъците, инфраструктурата, която е необходима, и средства да бъдат инвестирани и за биоразнообразие. За съжаление, това не се случва. И сега, ако не инвестираме и не използваме тези средства, то за следващия програмен период вие много добре знаете, че ние няма да имаме основание да ги искаме тези средства. Откъде ще намерим този огромен финансов ресурс? Идеята беше те да се реализират, целта беше те да бъдат реализирани и да искаме повече средства наистина да бъдат реализирани. Всичко това оказвам с огромно съжаление, защото към юли 2009 година оперативна програма «Околна среда» беше водеща по договаряне на инфраструктурни проекти от всички оперативни програми и имаше добра перспектива не само да се усвоят средства по всички 4 оси, но да се искат и допълнителни средства за този програмен период. Вие до голяма степен не ми отговорихте на въпросите, които ви зададах аз и които се повдигат. И наистина ние трябва да бъдем много силно притеснени. Аз бих искал работата да е успешна. Само бих искал да добавя едно-две изречения, госпожо председател, че никога не се спирани, никога не се спирани средства по оперативна програма. А колегите се сърдят, че няма възможност да си задават въпросите и те се отлагат и просрочват.
Искам да кажа, че никога не са спирани средства по оперативна програма околна среда. Този милиард, който вие посочихте, ние канцелирахме тези процедури, които бяха обявени. Може да се направи справка и да се види документацията, която е налична. Благодаря. Дуплика, господин министър. Ще бъде съвсем кратък. Уважаеми господин Чакъров, изисква се голяма политическа смелост човек да оцени собствената си работа като провал. От данните, които коментирах преди малко, е съвсем категорично ясно какво е било и какво е състоянието на оперативната програма Околна среда до средата на 2009 година и към момента. Но не искам да се впускам в тази тема. Предпочитам да използвам краткото време, което имам, да допълня предишния си отговор. Да, факт е, че България има, както казах, огромни нужди във водния сектор. Но България има нужди не само във водния сектор. Добре знаете, че тя има нужди и в сектор отпадъци. Вече споменах мерките, свързани с чистота на въздуха. Сфера, която още преди година Европейската комисия ни препоръча да започнем да програмираме, да планираме мерки следващия програмен период в тази посока. Особено проблема с запрашеността на въздуха в редица български градове. Както казах преди малко, все още няма взето решение. Мерките, които се обсъждат, да, действително те са от порядъка на сумата, която беше спомената от мен, която е спомената и която беше спомената и от вас. Широк спектър дейности, една от които е подпомагането на редица български общини за закупуването на тролейбуси, както и автобуси, работещи на метан. Мярка, която има безспорен екологичен ефект, мярка обаче, която според мен има и безспорен социален и икономически ефект. Колкото до инвестициите в сектора води, те ще бъдат приоритет, акцент и следващия програмен период. За съжаление, колкото и да са много европейските средства, дори 2 или 3 програмни периода ние да продължим да инвестираме средства от кохезионния фонд в сектора води, те няма да бъдат достатъчни да покрием абсолютно всички нужди, които имаме в сектора води. И едно допълнение. Не планирам оперативната програма Околна среда да загуби средства тази година. Благодаря.